Здравейте, мили приятели! Днес искам да споделя с вас как аз се помогнах да сваля високото кръвно налягане с помощта на тези продукти, където работя в компанията LR. Първо, какво направих? Аз почнах да използвам гела за пиене с коприва, защото той изчиства нашата кръвоносна система и дава на нашия организъм 200 минерали и витамини полезни за тях, с което нашият организъм започва да работи по-добре и всеки ден по-добре и по-добре. След алоe вера с коприва прибавих пробаланс, защото пробалансът е важен за нашето pH, за нашето отводняване в нашия организъм и да може да достига кислород до мозъка. На трето място прибавих гъбата рейши. Гъбата рейши е гъбата на дълголетието и тази гъба, като се приема, много добре знаете, че тя намира точния възпалителен процес и точно там атакува. Така че, мили хора, ако и вие сте от тези хора, които имат високо кръвно налягане или ниско кръвно налягане, не се колебайте, свършете се с мен и аз ще ви помогна. Лек ден ви желая!